Не е имало втори случай на пристигнали пътници на летище София, които да не са преминали паспортна проверка. Така заместник министърът на вътрешните работи Красимир Ципов коментира появилата си информация, че полет от Амстердам на 27 март не е бил проверен. Той обясни, че всички 103 пътници на борда са били проверени, а самият полет е закъснял. От извършената проверка категорично се опровергава твърдението, че има такова нещо. Какви са фактите? Полета от Амстердам е закъснял с 27 минути. В момента, в който навлизат пътниците от полета на терминала, местата, където се извършва гранична проверка от граничните полицаи, има 4 полицаи, след което след минута се появява още един полицай. Полета е обработен за 16 минути и това е видно. Всичките пътници по-точно от полета са обработени за 16 минути от тези 5 полицаи. Пътниците са 103 човека. Всички са обработени категорично. Това става ясно от проверката на камерите на работните места на граничните полицаи и на охранителните камери от целия летищен комплекс.